през последните няколко дни ще ви споделя, че се изговори много за някакви руски самолети, които са прилетели през българското въздушно пространство към Сирия. Премиера Бойко Борисов се изказа по въпрос, така сякаш лично е наметнал пелерината на Супермен и е литнал да отвори коридора през руснаците, после пред руснаците, после в прес се повика информация, че такъв самолет още не е имало. За да разбуни неизвестните по тази тема, при мен е специалиста по конспирация и тайната информация. Представям ви Байшире. Байшире, здравей, добър вечер. Добър вечер, господин Трифонов. За мен е огромна чест да гостувам в вашето предаване. Добре, това е хубаво. Как си, кажи, Байшире? Тъжен съм, Слави. Ма тъжен ли, защо? Тъжен ли съм, отен? Чакай сега. Окапа ми мустака от мъка, като джанката на двора, кога нерез да се дръгне в нея. Чакай сега. Чакай малко сега. Там! Да не говорим за нерези. Кажи защо си самотен, това е много интересно. Защото, господин Трифонов, да? Славата заслепи овчиците ми. Славата? Да. И? И те решиха да избягат. Айде бе. Изоставиха кошарата. И? И отидоха във фермата. Овши! Овши! Да не говорим за това. Много се коментират руските самолети. Така? Които са прилетели над нашата страна. После излезе статия, така? Че е нямало такива самолети. Още един самолет ли е? Колко са били? Па после един муж беше, па после други самолети. После оказа, че няма такъв самолет. Ти имаш ли информация по този случай, защото ми е много любопитно? Това е военна тайна. Как, значи ти не си военен? Кристо, военна тайна, аз знам всичко. Това са скъпи разработки, какво ли знам всичко? Ти пък подали. Ами не. Ти какво знаеш? Нали... Аз не знам. Това съм те поканял. Това е военна тайна, господин Трифонов. Че има ли самолет? Просия съм. Добре, ясно, ма ти... Смафанат, не мога фанат. Са, но на тебе, Слави, поне си си пътяга. Да, кажи. Ти си пичага. Знам, аз съм много готов. Аз ще кажа. Кажи. В коридора над моята кошара, да, мина само един самолет. Какъв? Сив. И аз го видях с бинокъла и купшията ме пита: Шиле, руски ли е този самолет? Викам, със сигурност не е руски, а български. Защото гледам, че не можеше да си прибере колесник. Добре. А проблем ли е... А не. Да преминат руски самолети над България? Това проблем ли е? А проблем е. А защо? А сега ще кажа. Кажи. А не е проблем, между другото. Не, защо? Чакай сега, проблем ли е или не? А не. А не. Не. Значи, не е проблем, че самолетите са руски. Ага. Проблемът е... че това са транспортни самолети. Те са така тежки, летят тежко. Да, как тежко? Тежко и ниско летят. Тежко, да. Бучат. Да. И кокошките се стряскат. И? Да. Да. Получават инфаркт. Да. Спират да стасят. И е така се съсипва българския производител. Чакай сега. Няма какво да чакам. Останах без кокошки, и... останах без жени. Аз нямам никаква вина. А разработка на военните ли е това или не е? Много ясно. Ясно. Та много ясно, че военните самолети са разработка на военните. Това е ясно! Да. Но ти за ме питаш, на шивачите ли да разработка? Ми не знам, ти кажи. На военните разработка. На военните. Всичко, господин Трифонов, е разработка на военните. Да, разбрах. Освен тебе. Освен тебе. Ти си разработка на Бобан Здравкович, Шабан Шаулич и Весла Змянац. Демек на чалгарите. Между другото, те питам. Много от 25-ти ли концерта? Престани. Много. Ти така го направи с лекота, ти го направи на куц крак този концерт. Чакай, не... С такава лекота, между другото, да имаш малко свободни билети, че ми трябват. А и ти против чалгарите имаш? Първо, аз нямам нищо, аз съм чалгар, аз правя балканска музика, съвсем друго. И тук Бобан Здравчи, аз нямам нищо с сръбската музика. Канял съм много. Аз говоря за чалгарите. Ма не искам да говориш за тях. Не се отмятай. Не се отмятам. Чалгар си си. Защо? Какво лошо има в чалгата? Гейса, то ли случайно ли така се изметна? Нямам представа, виж как. Това е... Тук явно съм, понеже ги завъртам... А, какво пише тук? Да завъртам, пише някакви неща, които... Ама виж, той те листа гледа! Да, виж, той те листа гледа! Да. Той те гледа, той те следи! Да, е, той третия, скъси го! Добре, да не искам да... Той те следи лист, да знаеш, те то листа предаде. Един ден, то листа те предаде. Третия. Ето. Тук има микрофони. Против чалгарите ли ще говориш? Против чалгарите ли ще говориш сега? Аз не, аз ще говоря, че те са разработка на военните. Чалгарите? Да, на американците. Защо? Значи те искат да съсипят родната култура, да, да ударят Делю Хайдутин, да, Джоре Дос да няма на какво да седне, да,
и да получат разширени вени. Да. Усетя, господин Трифонов. Американците ни пускат... Слушай са, пускат ни chemtrails. Кога? Е, такова. Chemtrails. Това кое е? Мята там кое е. Знаеш кое е? Питай. Той знае, той е вън. Самолетите остават следи. Отгоре остават следи от бомбите. Е, това е chemtrails. Питал съм батя Евгений Йотов. Да. И по този начин, господин Трифонов, с chemtrails-а, да, объркват времето. Да. Това... Да. Ти помниш ли как се застуди миналата седмица? Да. Какво помниш? Как се застуди миналата седмица? Спомня се, нали? Помни си, да. Да не ме лъжиш. Не. Значи, прасето направо започва да трепери. От щут ли, бе? Не. От страх. Помисли, че е дошла Коледа и ще хова. Да се върне на темата за руските самолети. Добре. Говори се, че тези самолети пренасят оръжие за сирийската армия. Това е верно ли? Знаеш ли по въпроса? Значи, господин Трифонов, слушай се. Слушам те. Сирийската армия не е опасна. А кое? По-опасна е сирийската телевизия. Всички тези хора, които са тръгнали за Германия, така, те не са бежанци. Какви са? Те са участници в бездомното шоу на Башар Асад. Да знаш. Аз сега го разбирам. Ти пак го разбираш от бежанци, бе. Как да ли? Аз ли какво разбирам от бежанци? Къде разбираш от бежанци? Как да ли? Аз лично направих канал за нелегални бежанци. Къде, бе? Е там. Ей, там, е, там, и, далеч. И какво имаш? Имам две дългокосмести овци. Е. Не съм ги стригал две години. И? Пускам ги към Германия. И? Граничарите ги проверяват отгоре, а беженците се крият отдолу в Руто, като Одисей. Се кри беженеца в Руто. Имах един коч, каналджия, ама той остана в Берлин. Що? За колко време? Са за коча ми питаш колко са... Колко питаш ме за коча, за колко остана в Берлин? Това беше байшир. Не, чакай! За коча е важно! Чакай. Питаш ме за коча, защо е останал в Берлин? Не искам и за колко време? Не искам да питам нищо повече, искам да си ходиш. За колкото махай се на дюнера. Е, за толкова.